Този поздрав е направен с много любов от мама Мария за нейните деца, които много обича, за Маги, Симеон и Минка. За тях се боря и копнея. Ако Бог е рекъл, до тях ще останея. За децата си живея, за Маги, Симеон и за Минка. Те са ми сърцето, те са ми душата. Здраве и сили, пази децата ми красиви. Мама Мария за тях живее, с тях тя се горде. Дай ми Боже здраве и сили, пази децата ми красиви. Мама Мария за тях живее, с тях тя се горде. За тях се боря и копнея. Ако Бог е рекъл, до тях ще останея. За децата си живея, за Маги, Симеон и за Минка. Те са ми сърцето, те са ми душата.